думи са достатъчни, за да изразят общото понятие за време в главата на съвременния човек. Тези думи са вчера, днес и утре. На идеята за тези три думи съответстват и основните времена, които ни трябват, за да комуникираме правилно по отношение на времето. Сегашно, бъдеще и минало време. Вече знаете как се образуват сегашно и бъдеще време. Остава да разгледаме окончанията за минало време. Преди това обаче, нека изясним. Когато говорим за минало време в български език, имаме предвид две отделни минали времена на глагола. Минало свършено и минало несвършено време. За да разберете какво имам предвид, ще сравня тези времена с английското просто минало и минало продължително време. Употребата на тези времена в български и английски е много сходна. Различно е образуването им в двата езика. А що се отнася до глагола съм, формите за двете времена минало свършено и минало несвършено съвпадат. И така, минало свършено време на глагола съм, I was, и минало несвършено време I was being изглеждат на български така. Аз бях, ти беше, той, тя, то беше. Ние бяхме, вие бяхте, те бяха. Поставете изразите, които следват в съответните колонки за сегашно, минало свършено или минало несвършено и бъдеще време. Това лято бях в Испания. Ще бъдат ли на семинара? Иван ми е съсед. Какво беше времето там? Бъди щастлива. Какви са тези цветя? За кого беше третият билет? Не съм доволен от условията в хотела. Тя беше половин час по-рано там. Кой си ти? Приятелката му хубава ли е? Толкова стеснителен. Чужденци сме и не разбираме български. Ти не беше в списъка. Несвършено време се образува
от основата на глагола такава, каквато я знаем от сегашно време, и завършици за минало несвършено време. Например, глаголът чета има за сегашно време формите чета, четеш, чете. Четем, четете, четат. Основата на глагола е чет и към нея прибавяме завършиците х, ше, ше, хме, хте, ха. Между основата и окончанията се явяват свързващи гласни. Няма нужда да се навлиза в подробности на този етап. Важното е да запомните окончанията, както и това, че основата е същата, каквато знаете от сегашно време. Четях, четеше, четеше. Четяхме, четяхте, четяха. За глагола пиша миналото време става. Пишех, пишеше, пишеше. Пишехме, пишехте, пишеха. За глагола вървя. Вървях, вървеше, вървеше. Вървяхме, вървяхте, вървяха. За глагола мисля. Мислех, мислеше, мислеше. Мислехме, мислехте, мислеха. За глагола питам. Аз питах, ти питаше, той питаше. Ние питахме, вие питахте, те питаха. За глагола отговарям. Аз отговарях. Ти отговаряше. Той отговаряше. Ние отговаряхме. Вие отговаряхте. Те отговаряха. Сега ще упражним това, което научихте. Задачата ви е да попълните липсващите форми. Глагол е обичам, аз обичах, ти обичаше, той обичаше, ние обичахме, вие обичахте, те обичаха. Глагола гледам. Аз гледах, ти гледаше, той гледаше. Ние гледахме, вие гледахте, те гледаха. Седя. Аз седях, ти седеше, той седеше. Ние седяхме, вие седяхте, те седяха. Подобно на минало продължително време в английски език, минало несвършено време се употребява, за да представи действието като процес спрямо определен момент в миналото. Например, когато влязох в стаята, момент, тя четеше, процес на действието, някаква книга. Пресякох улицата, докато светофарът задържаше колите. Дълъг процес на действие. Срещнах
това момиче, докато учех в университета. Прочетете диалога и посочете глаголите в минало несвършено време. Вчера те видях пред университета. Така ли? Защо не ми се обади? Ти говореше с едно момиче и не исках да те прекъсвам. А, това беше една приятелка. Познавам я от години. Но личеше, че я харесваш много. Така е. Харесвам я. Но това не означава, че имам специално отношение. Значи, сгреших. Трябваше да дойда при вас. Можеше да се запозная с приятелката ти. Следващия път ми се обади. Ще пием кафе заедно. И без това, напоследък нямахме време да се виждаме. Добре, но ти покани и приятелката си. Никога няма да се промениш. И преди все те привличаха хубавите момичета, и сега е същото. Превърнете подчертаните глаголи от диалога в съответните форми на минало несвършено време. Той искаше да дойде с нас. Ние отивахме на плаж. Те не знаеха нищо повече. Ти имаше право. Вие се смеехте толкова заразително. Ние вземахме уроци по музика. Аз трябваше да тръгвам. Те не пиеха алкохол. Той търсеше работа вече втори месец. Не можех да забравя тази обида. Ние спяхме в каравана. Аз бях водачът на групата. Казахме, че типичната употреба на минало несвършено време предава действието като процес, като незавършено действие, спрямо което може да се случи друго моментно действие от миналото. В този случай преводът на английски е с минало продължително време. Пишех писмото, когато неочаквано токът спря. Трябва да се знае обаче, че в изречения, които предават разказ за минали събития, минало несвършено време се употребява наравно с минало свършено време. На английски за това се използва просто минало време, обикновено. Употребата на едното или другото време
зависи единствено от автора. Ако иска да даде по-разтегната картина, която се случва по-бавно във времето, използва минало несвършено време. Ако иска да създаде повече напрежение с по-кратки, по-сбити картини, които създават интензивност и напрежение, се използва минало свършено време. Прочетете интервюто, което следва. Как се чувствате след голямата ви спортна победа? Чувствам се много щастлив. Все още премислям всяка секунда от състезанието. В кой момент ви беше най-трудно? Най-голямо напрежение чувствах половин час преди началото на състезанието. Какво си мислехте в тези моменти? Напрежението ми не беше свързано с определени мисли. Знаех, че съм подготвен добре. Познавах конкурентите си, не се страхувах от тях. Тогава, каква беше причината за вълнението ви? Сега си давам сметка, че исках на всяка цена да спечеля. Това ме караше да забравя всичко останало. Това чувство дава ли сили на един спортист или не? Не може да си състезател без желание да си победител. Но треньорът ни учеше по време на подготовката къде е мярката. Без неговите уроци можеше да бъда завладян от това чувство и това да ме провали. А какво си казахте преди самия старт? Дъщеря ми имаше рожден ден тогава. Посвещавах успеха си на нея. Благодаря! Уважаеми слушатели, с нас беше победителят в бягане на 400 метра от световните студентски игри. Да преговорим глаголите от интервюто, като спрегнем всеки един сегашно, бъдеще и минало несвършено време. Чувствам. Чувствам, чувстваш, чувства. Ние чувстваме, вие чувствате, те чувстват. Ще чувствам. Чувствах, чувстваше. Премислям. Ще премислям, премислях. Съм. Ще бъда, бях. Мисля, ще мисля. Мислех. Зная, ще зная, знаех. Познавам, ще познавам, познавах. Страхувам се. Ще се страхувам. Страхувах се. Давам. Ще давам. Давах. Мога. Ще мога. Можех. Уча. Ще уча. Учех. Казвам. Ще казвам. Казвах. Имам. Ще имам. Имах. Посвещавам. Ще посвещавам. Посвещавах. Запомнете. Един, само един глагол в минало несвършено време. Така най-лесно ще разпознавате всички останали глаголи в това време. Например, типов глагол. Имах. Аз имах. Ти имаше. Той имаше. Ние имахме. Вие имахте. Те имаха.